И здравейте хора, аз съм Калчо. С един приятел, може би много често ще играем на тази игра, която е по стилата CS. И той сега не ще да каже нищо. Чакай, ти за какво влезе от другите? Ами така. Аре, той не мога, не. И така, значи, искам да ви кажа, ще се постарая да качвам повече главно на тази игра. После... То е нашия умря. Може с приятели ми да играем на интернет, не знам, ще видим. И тем подобни игри, да знаете, Майнкрафт няма да има. Чакай! Какво друго мога да кажа? Ще има много други игри. Не знам дали сте чували Borderlands. Може. Малко. Така. Много съм крив. И да. Да, не заколи тази игра. И мен ме заколи. Значи, надявам се да успея в този канал. Може да сте ме, евентуално сте ме чували с другия канал. Ние двамата ще контролираме канала. Те са тъмна съм. Той е че не чак някой. Добре, сега дай да видим някой хубав мап. Не де избира. Дай, Фуриуса е сак мап. Какво друго имам да кажа? Мисля, че няма какво друго да кажа. Ще поснимам още малко да се потренирам. И така. Какво? Нали аз съм баннат за комплексите. Да, той е баннат, разбира се. Защото изтрихме Любо. Да, той е Любо един приятел, който за жалост може да играе като хората. Да, не можеше да се правим. И само за да знаете, че аз не съм много добър, не ме обвинявайте. Да кажа, ранка ми е Silver Elite и на неговия. Кога ма настигна? Кога ма настигна? Сега изиграх с едни пичове трима няколко игри. Да, бе, сорамота съм, че се купите 20. Кажи. Много. Съртя хубаво. Да, благодаря, че лезе към тях, Калина. Какво? Двама се жени сме. Той е по-добър сплашък от мен, защото аз съм горе в вода. Добър съм с АВП-то да се каже, че съм добър. Колко балам. Както виждате с калашника не съм от най-добрите. И с емката без заглушител по-скоро М4, А1 има и М4А4 без заглушител. Ето едно мамо им да са махнали заглушителя, ама... ако искаш емка без заглушител, по-добре е. И мисля това да бърза клипа. Просто нормално. Изчакай да видим кой ще победи. И хора, това беше представяне.